ако днес всичко е много ефтино за малко пари, то е защото делим на 4. Идео се ми да слово кажа дичка, шум лире да е кушетян ти и надявам се, че ме разбирах, че е правил. Лир. Тъжко е сега ми отен, че е да бъде там и... Основната цел на нашия проект е да подобрим опазването на околната среда в региона. Че не ми кръстал ръща, ще да промислой на родия не амбиент. Като поощрим сътрудничеството между повече неправителствени организации. Като стимулираме сътрудничество между повече, повече неправителствени организации. По-целта е да дадем на широк кръг от млади хора. Че ли ние ще се на коректното университет? Учители, ученици, представители на обществеността. За нас. Нагласа за отговорно отношение към околната среда. Да опазват по-добре към околната среда. Че там брой на околна мир и амбиент на ръкус. Така ще създадем положителен модел на сътрудничество между България, Албания и Македония. Защото да проявим едно всички да приоритни музима и мир в Европе, не амбиенти на шифри, така че да бъдем така. Това ще бъде и положителен модел на сътрудничество между училище, общественост и местна власт. Като ти интелени емоции, като контактуваме школа, ме амбиенти на курсите, ме и властта. Да сме още неорганичните органи. В какво точно се състои нашия 10-месечен проект? Ушеща чудим, които няма и как колесовете или лица. Имаме 2 семинара. Един в България и през август месец един в Македония. Някои семинари? Семинари, да наричам, да е семинар, че това е на моя мощ. Двата семинари работят по една и съща програма. Това е тази, която ви получихте. Семинарът с онлайната и медийната програма. С тази разлика, че там ще се обучават вече други хора. Ето ме трешим, че артист от Мисоен на Мазанстатия. В семинарите участват 2 групи от България и 3 от Македония, като 3-те от Македония, едната от Сетко, от Белшрива Бланка и една от Албания. Семинарите в момента са три групи. Отбачаваме, че към изсъщна 3 групи, ние една теплова, да е един на Клеопланка, сега е послуга някакъв. Вече знаете групата какво представлява. Един учител с 2 ученика, един представител на обществеността, може да бъде родител, може да бъде представител на местната власт по избор на групата. Цялата група е на услуги, на тренерите, която им взема с един гайд на Ник Професус и школа със се и приемете. Общо обучените групи ще бъдат 12. 6 сега и 6 в Македония. Да, групите, които са тук, трябва да са 6. Ага, групите, че дойдат немки, но ти е начало. Или общо 12. 8 годиец. В края на днешния семинар, както и в края на този в Македония, ние предвиждаме... На пункта в тих семинарите, в семинарите, като е на кущ, това е школа. Един кратък учителен курс върху това. Как се прави екоплей? Въпреки кой е един курс и шкутър, бихте жести мута да той е един проект. На тази сесия сме подготвили материали, като на всяка група ще раздадем. Семинарът ще продадим в момента програм, не цяло да твоя път. Това е рамка на екопроект. Точки, които трябва да се спазват при написване на проекта. И още ми върнаха на еко... Рамка на проект. След двата семинара, Регионален екологичен център, който финансира нашия проект, това са наредните семинарите, който финансира нашия регионален екологичен център в Будапешт. Това е на екологията.
ecologica. Ecologica, che vuol dire no, che organizzo. През месец август те желаят до края на месец август да отчетем средствата, изразходвани по двата семинара. Желам, че не могат да помагат кучетата, могат да се отчетат финансовите средства. Значи добре, че да бъде на България да бъде джит по двата семинара. След одобрение на този отчет, те ще изправят втори транш от 30%. Това са миратори. С които предвиждаме да се финансират още пари, средства, още 30%. Да говорим много малко не сме запияли. За сега се справим с 50% от цялата сума. Да няма да говорим на 50%, да спорим си на мога да говорим. С останалите 30% ние ще финансираме среща в Крива Паланка, която се предвижда да бъде в края на месец септември. На три причини, че Янка Ангелу беше който да организува ни тази кетър на На тази среща ще се явят ръководителите на проекта, четиримата от четвърте дружества, плюс учителите, които са ръководители на малките проекти. На 12 стапки, като малите вие са катър мусулъзми, че я планират, плюс като планирате да мусулъзите група вече малите са. Значи през месеците август и септември тези групи трябва да са разработени малки екологични проекти. Моите получили да ще отдават това, че са цели групи, така е прогатително, да ни има да трябва да прочито на всеки вече за. И там на срещата в Крива Паланка те ще бъдат финансирани от 250 евро. Да бе на таким ще да добавят, то да им на спонсоризуване на лични 500 евро. Следващите два месеца, октомври и ноември, групите трябва да изпълнят проекта. Не мога да ячам детор, детор, а да отговорим, че да правим този проект. Като в края на ноември отново ще има среща, където ще се отчетат тези проекти. Сико се напълнят онлайн, а това да тук е къстри и таки, когато е плачен на шпенсивни чиянки на Чанаджуар. Това ще бъде в началото на декември в Тетово. Това е на новините виатори, че на детори. През това време всички групи трябва да са отчели финансите пред своите ръководители. Че са и кой е за тези групи, това е като пражито ще си вече на ръчове, но правим своите ръководители. И в Тетово тези ръководители трябва да направят отчет пред главния ръководител. Така, да, че на Тетово, това е да приложим си ръчове, Проектът предвижда публикация на един наръчник, наречен наръчник на младия природозащитник. Младия еколог, Проекти ваше контрактуване на книга. Въпреки ми едни либри, едни либри дари, наречена наръчник на младия природозащитник. Книга, която ще се публикува тези малки проекти. Към книгата от Бомбай, от Джиан Кис, едни проекти, че значи всички 12 проекта, така разработени, ще бъдат публикувани в този наръчник. Но да не че другият проект, че да се подумаме тук, като продължим на ние време на читателите. Всяка група тук е дошла със свой обучител, тренер. Стига, защо го казвам като ме тренер. Ще помолим всички тренери да направят опис на своята работа, методика на работа. Докато ми ще... Защото да ние ми правим групи, да бъдем ние единствено към да азатичите да правят чести, И тази методическа разработка ще бъде също публикувана в книга. Ето гледайте, че да се стоят готови на ми това, което е малко трудно за нас, ние трябва да отчетем проекта през месец март и след това ще ни бъдат преведени последните 20%. Проблеми и въпрос, че дежида в Петина дует като дреконите, дует
като четем 100% проекта. Читаш мотивна култура, която е на Майн Марс, на Майн Марс, че да бъде... Чува на това да бъде на Майн Марс, на такива литера. Публикацията ще бъде на английски, на български, на албански и на македонски. Ни би да прокетим, да чувате на жив, на говорище, на жеванище. Всяко сдружение има свой бюджет. Сети да организирате кажа бюджет и бюджет. И всички разходи се правят на място по всяка държава. Не да читаш медицинен говорен на организата на бюджет, на бюджет. Всички средства, които са необходими, са ви преведени вече по банковите сметки по места. Значи даш пензимето, че не воите, няма да разговаряме мелорали банки на анализална публикация. Изключение правят само пътните. Те се плащат там, където има семинари. Напоряща им тъж пензимето и лукус и да ти бъде до това доплайна на банка. С това приключих представянето на проекта. Сега бих искала да помоля всички участници да се представят поименно, откъде идват и с едно изречение да кажат нещо за себе си. Какъв е по-много на прачения на проекта, да беше трудно да чутили това и си кружит, да така е това да се предпратираме. Не факт яко. Аз се казвам Кръстанка Стойнева, лидер на проекта, работи като директор на училище, но това не ми пречи да се занимавам в извънработно време с екология, защото много обичам природата. Чувате Кръстанка Стойнева, ще по носа територия е школа съм дитичарен на ДТЕ, ще територия е семинари, но чита таки ова, но ще го назначи за територия. Защо да мисля едно, че е размерят ме, едеме някога да учим, проти на член съм на сдружение ЕКОЛОКО, което работи с некомерциална цел. А и още Антария, като не е организация с ЕКОЛОКО в България. Всичко, което правим, правим от любов към природата и с цел да опазим околната среда. Скажем, че проект е мечето на Мира Дай Натурас, Митъжвай Дай Натурас, че е добровец Амиекти Натурас. За нас не е важно в какви условия ще живеем 1, 2, 3, 5 дни. За мен е много различни се начава кушите, защото е той от утре яко 5 дни. Важно е това, което правим, да е полезно за чистия свят. Едно лично неща е всичкава за което, че просто това ще бъде по-починален. И се надявам, че семинара ще приключи с много важни решения, които ще бъдат документирани с много задачи, които после ще трябва да изпълним, за да отпадем този свят. Ще представим, че семинарите от Бароиме до Томайни, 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 като лидер си позволих по-дълго представяне, но тази се отнася със всички. Си лидер, но съм на Айо Поликарна Деса, който са ти ли по-поправа сега. Ще помоля колегите да се представят поименно с най-кратко дума. Най-малко дума. Ага, разбиваме парачка, са ти ли дума и стара. Аз съм Пламен, от Благоевград. Член съм на екологично дружество ЕКОЛОКО. Семея съм, две деца. Обичам природата. Едно жена. Чува се там, че съм малко от ръката, ще оставам на задата с ЕКОЛОКО в Бугария. И аз съм Любомир Стойнев, председател на екологическо дружество в Слово от Крива Паланка. Любомир Стойнев. Любомир Стойнев, предаващ президент и организатор с екологичите на Крива Паланка. Активен екологист, основател на екологическите организации на Македония, движител на екологистите на Македония, голем съработник с екологическите движения в България, Албания. А и мерето ме репентарите екологичите пасо, това са ли ми репентари с екологичите. Благодаря.
Василия Валентина и съм представител на ЕКОВО България. Учителка съм по английски език в Национална хуманитарна гимназия в България. Казвам се Валентина. Чуя Валентина, вече ми слушате, а вижте на гимназ. Гимназ прощу и това на Благодаря. Ви стане организатор с ЕКОВО и представлява целият проект официално на английски език. Е, тъй като в паралитичните дни проекти имам английски. Казвам се Кирил Брейдер Лохански и директор на Техническото основно училище в България. Кирил, добре, дошъл на школната дечайна на Мужина в България. Така съм Марин Бардалев от град Банско и уча в училище от Дет Пейс. Чуя Марин, къде е на Банско, къде е Банско? Аз се викам Марко Смисин и ще дойда от Крива Паланка и съм ученик от седмо отделение. Чувах Марко, един на Крива Паланка. Аз се викам Илковски Мики, ученик при седмо отделение от Крива Паланка, Република Македония, община Таранковци и съм активен екологист от секцията от село Ракът. Аз съм Никол Чулиевски, дойдам от Крива Паланка, Република Македония и съм член на секцията в основното училище от моето село. Аз съм Зоран Величковски. Аз съм Зоран Величковски от Крива Паланка, Република Македония и съм активен член при екологическото дружество от Крива Паланка. Казвам се Бархил Кьоров и съм ученик от езикова гимназия град България. Казвам се Халил Делински от Якунда и уча в основно училище Свети Кирил и Методий. Казвам се Борис Мазурски от тези хора гимназия в Бавърда. Викам Мариана Евковска, ученичка в гимназия. Я сакам период и да се получи в Бавърда. Чувам Мариана, ще назвам да е по смесен на това, къде да ще имам Викам Златица Търпеска, включена към Бубърхнот, защото ме интересира екологията и учам виста в гимназия. Чува Златка, ръжна готова, да е интересуващно. Аз съм Филимина, активен член на Младински информативен център и тренер на ВО проектът. Филимена. Аз се викам Иван Чемажурски, член на екологското дружество Флора от Крива Паланка, Република Македония, Таскал по хемия. Чуваш ли Иван, Аз се викам Слободан Добрашинович, председател на секция активен екологист при Екологско дружество Флора от Крива Паланка, Република Македония. Аз се викам Стоимен Стоилковски, управител на основно училище село Жидело Крива Паланка и на коя причина е особено задоволство, защото за първ път присутствам на Маков еден семинар. Аз съм Савле Младеновски, наставник по физика и хемия и на кой еден от основачите на екологското дружество Флора от Крива Паланка, Република Македония. Чуя Сарко, къде е ще мисуя с кой е ученик език, къде е ще трябва да
среден Козирскиот младински информативен центар, еден од партнерите во проектот. Задоволство ми е што сум сега тука со вас. Сакам да им се заблагодарам на ЕКО и на Флора што припатија сработка со нас и со нашите партнери од Тирана. Се надевам дека успешно ќе се работуваме до крај, уверен сум во тоа. Ајна се работам во младински информативен центар и таму ги координирам сите проекти, односно како програм директор. Јас сум Мари Давески. Дојден сум од Тедово, со оваа група што е Тедово, во својство на представник на локална самоуправа. Член сум на Советот на локална самоуправа Тетово и член сум на Комисијата за екологија формирана од градоначалникот на Општината Тетово. Младен. Комисија за екологија при Совет на Општината Тетово. Комисија за екологија на Советот на Општината Тетово. Казвам се Кристина от Министерството на околната среда и водите. Благодаря на госпожа Стойнова за възможността да присъствам на този семинар и ви уверявам, че ще съдействам с всички възможни сили от моя страна за установяване и поддържане на контакти между вашите дружества и нашите министерства. Казва се Фердинанд, педагог, той е преподавател в факултета по изкуство. В Тирански университет. И функцията му е като треньор на групата от Албания, Тирана. Чува Марина Касарука. Казва се Адма Касарука. Јам на Тирана. Мајест групи на Перлес. Член от Амбиенти. Член от Ербата. Камаролин е Приндрид, се малки е на Кладрен Ендигмус, че го дяби в комунитети, Приндрид, на Чиф. Ролята на тази група е като представител, като родител, представител от дружеството на родителите, като спонсор на съдействието на този семинар. Чувам Димита Атаре, имам свойство на школа на местни предишни. Казва се Димита Атаре, учителка е в средно училище в Тирана. Догажам се имам Лънда на химия за биологис. Учителка е по химия и биология. Я контрибутен тим на Димесен е групит на Перлес, да е то групит, че екзистон на школа на Том. И дава помощта и за... Сва Тимин. Е проектит. За реализиране на проекта на двете организации, Перла и другите тук са участници. За разпространение на целия проект на учебната година. Аз се чувам Софи Ганоте, имам студентен, партнерен агрономик
Казвам се Софика Ноте, тя е студентка в Икономическия факултет в Тирана. Де Никола Си, студента е Пердес, шичат на Аниписа. И член на организацията Перла в Тирана. Чуваме да на Лаци, зон съм школа на Петронина Гарас. Казва се Руна Лаци, тя е ученичка в средно училище в Петронина Гарас в Тирана. Де, също я мадам тая, шичат с Аниписа и Панатишка. Ве, и също е и член на организацията в същото училище. Чувам ли Амалиши, ам студента на Видена Бар, Марова Видена Бар, факултет Дрецис. Към като вид, че ме ме Левизия Витесора на Шибри. Към бунува ме ни органи. Казва се Клея Амалиши, тя е студентка по право. Не, не, да протежим. Към като вид, че понаме Левизия Витесора на Шибри. Медисора. От 4 години се работи с движението за околността. Кампунова пресишме до организата. Организата на школа с Петрони Лораси. Работила е с две организации. С организацията на средното училище в Тирана Петрони и Лораси. Сидаме Перла. Също и с организацията Перла. На доцирания на Антари Борни Бритуес. От което е също и членка на правителното от правителния статус. По-младши кнеци е мада ти е месиуш като сот. Много е доволна да е тук участничка между нас, между всичките участници. Видичита се предрешали причанове днес Балкана с Синичи на Яри Тетре. Първо по нова поли проекта по Башка. Защото е удоволствие да си тук между участници на всички на три балкански държави и да се работи с тях. Шпресой, че то прегоем. Вярате в те, та че мбарти, да напрофундиме екти проекти. Надява се да се покажат добри резултати от съместната работа. Да, и че тащо бляр сой шумник притен, да ми охотимин, че кан трагуар, те че кан организува проекти. Благодаря също и за благоприемството и за организирането на твоето организиране на организацията. Благодаря ви. Казвам се Стамболка Немчева, преподавам биология. Чува е Стамболка, а още му се биологии. Основно училище, Свети Кирил и Методи. На школа на Тевия Чаре на Благоград. На четете ми яко... За нея Благоград, на четете ми яко Руда. Член съм на неправителствената организация Еколко. Още Антаре е организатор с Еколко. Благодаря. И председател на клуб Екозов в нашето училище. Нашата идея президент е организатор с Екозов на учителна школа на Цилян Ясин. Казвам се Неменка Бардарева и съм от Банско. Чуя Неменка Бардарева, да беше вече тети Банско. Начален учител. Нашата мисля с Кресор, Бритус. Председател на сдружение Екоко. Просто идваме с нашата професор се е организатор с Еколко Кугари. Казвам се Таня Палаканска. Чува Таня Палаканска. От Благоград. Да, от Благоград. Начален учител съм. Ще присъединам съм Суес Дрейтус Мистеко. Член съм на организацията Еколко. Антария организатор с Еколко Кугари. А на този семинар ще бъде тренер от страна на България. Де функционните да открия, ще тренира е групата България. Искрено се надявам, че резултатите ще бъдат много добри от съвместната ни работа на този семинар. Ще съм, че резултатите ти семинарите е позитиви, да те добишме по джитне. Величка Кайначиева, началник отдел образование в община Благоевград. Може би звуча малко по-чужда, отколкото всички вие, които се представихте, но ми е особено приятно, защото знам, че всеки идва, може би, с една идея, но ще си отиде от тук с толкова идеи, колкото хора са тук. Желая успешна работа и се радвам, че съм заедно с вас. Благодаря. Чувайте Величка Кайначиева, ще дрейту се е секторият Арсимал в прочитете на Благоград. Ще шуме едно точно долу, като ми деснеш. Меди се едно съм дият пак мен, друж ме се не, че все е айонукъща Антаре, но и организатъс.
Edhe shpreson që të ndahet me neve me, me mendime dhe me opinione përshtypje shumë të mira. Ja sum Renata, dolgojshën qlen në Forat Krio Banka. Quhet Renata dhe është antare e organizatës Flora Krio Banka. Isto tako generalën sekretar në Sojuzot në ekološkite organizacije në Makedonija. Studentka Generalen sekretar në Sojuzot në ekološkite organizacije. Është, në mësënë, sekretar e përgjishme e institutit, këtë institut? Sojuz në ekološki organizacija. Është në këtë sekretar e përgjithshme e lidhjes së mbrojtjes ekologjike të ambientit të rrethues në ambientit, po. Union of the Ecological Organizations of Macedonia. Në ovë seminar sëmë trener od Flora. Në këtë seminar është trajnere e grupit nga Macedonia. Isto tako sakam ovë seminar. Ova družba da bide primer и потик за понатамошни вакви слични и многу подобри меѓународни соработки на секое поле. Дошевам че кај таким ти едни штутије, по таким е само то мира, де само то шумта, на то артмен, де само то фручме. Моето име е Добри, дојдам од Еколошко друштво Флора од Република Македонија Крио Паланка. Quhet Flori dhe është antari i organizatës Flora Krivokanka. Dobri. I sum koordinator në mladite vë ekološko të društo Flori. Koordinator. Dhe është koordinator në mladite. Koordinator i shëqërive rinore në Krivokanka. И това е Фати, може ми да се представи. Казвам се Фати, студентка съм по история в историческия факултет в университета на Непотелицки Благоевград. Тук съм преводачка от албански. Иначе Фати е от Тирана. Да, аз съм от Албания от Тирана. Јам чујам Барда, де јам студенти на факултетин историс, јам во Шибрија, јам физикатот историја, факултетин историс. Зони имаш да протеин да погарешки, кајаш погарешки. И отново вземам думата, тъй като обичам реда и дисциплината, и желая стрикно да се придържам към изработената програма, която е мерво. Дошевам, че ми е това тието, че е рекута да е програм да сбатоят ме да ме ревноси. Давам думата за приветствие на президента на Сдружение ЕКОЛКО от град Банско, Невенка Бардарева. Я пиадам на президента на организация СЕКО Украина на Китети Банско. Особено съм радост и щастлива. Я мишу ме към нашите ерунто, че като председател на Сдружение ЕКО България, че си председател е организация ЕКО Благодарение. Този съвместен международен проект е вече факт. Че къде семинар по проект, по проект даже на нашите партии с Сдружение. Искам да кажа само две думи за нашето Сдружение. Дойде до този тукиани първед организация, които трябва да изтърши се. ЕКОЛКО е Сдружение на учители от Видинския край. ЕКОЛКОшни организация е мусулесвен га... Да, Украина е Благоград, райони Благоград, членовете на Мичин и Етнопара, образованите децата си, едоколни фамилици. Както вече казахме, всяка група имаше право да си покани по един гост представител на обществеността. Както знаете, всяка група... Ние решихме, че за нас ще е най-изгодно да представим, да покани лично началник отдел образование в община Баба Зад. Да е мер
началник отдел образование. Преволешен е секторът Асини. Преживяваме сме, че в лицето на госпожа Величка Кайначиева ще имаме голяма помощ. И ми казвам, че на зоня Кайначиева тук на Вики ми не маде. Тук наявам един помада. И след като тя е тук, ние я каним да ни приветстваш. Ти сай върху, готова с лъмче на. Благодаря. Наистина, това преживяване, да съм сред вас, и това преживяване да преживеем заедно сред тази природа е нещо наистина уникално, нещо прекрасно и нещо, което вие, които сте започнали много по-рано да го правите, навярно го правите много добре, защото ни казвате и ние да родим. И ще го съпрещаме. Нася, име е Протиориан Тумесиуш, Речевона Месиуш. Аз може би малко съм оставила проблемите, с които работите вие на втори план, защото на първи план са проблемите свързани конкретно с взаимоотношенията с хората, с младите хора, с проблемите, които имат. Говори за това, че не има моите професионални задължения. Навънто парач проблеми ме е породин, але навънто проблеми с младите хора. Не навънто тичаш проблеми ме е здрави, ме рани. Но струва ми се, че като си тръгнал този семинар... Словно тук е, че подолявам на този семинар. В мен ще се роди някаква идея за проект. Предаме да вървим ни идея за проект. В който трябва непременно да съчетаем тези две най-важни неща. Но ти нам дуа, че да почити координуем, то ти и нерашно промислишме. Природата и човека. Да ни рим. Като говоря наистина за екология, за човешките отношения. От нас планираме на екологичния зорен. И когато ги няма, страда истинската жива природа. Да го ви казвам, да те, че гуан натура. Искам да поздравя всички присъстващи, организаторите, особено тренерите. Щастлива съм, че намерих много нови приятели. Бих могла да кажа много колеги, с които сигурно в тези дни, освен основната тема, ще разискваме и други, които ни вълнуват и двете страни. И това като си живеха колеги, ме достигат нямаше ме сигурта, че това ще помагаме твърде малко лично. Но не мога да пропусна и надеждата, че след този семинар всеки един от най-младите, които седят тук и които са дошли с огромното желание да се обучават. Там ще пресни, че помете върдори, че е долен като подръгвам на този семинар. Ще успеят да спечелят за тази най-благородна кауза много свои приятели. Али ти е продарител, али ти е огромната мъжечна, който не е амбитната вкус. И струва ми се тогава волката за онези, които не са сред нас и които много често допускат нарушаване на екологичното равновесие и човешко такова. Индия е антюрия, че е мудно да ме смеш, да рече шкатолина, шкателимине натюрия. Ще ни помогнат да бъдат по-малко тези рискови групи хора. Рече там ни разтрингата на Димон, че там ни разта това шохен. Ще помогнат на себе си и на света. Дото Димон е мелата пара петен, преда петен е това... За това тази среща, този семинар, лично в моите очи. Този семинар, да е кетакин, е наистина една изключително важна стъпка към подобряване на взаимоотношенията между хората. А този, който обича природата, не може да не обича хората около себе. Ей, че дъжирам натюрам, но каза си, че дъжирам енергия. Нека да работим за тази любов. Нека да помогнем, когато да дъжи приятел.
приятна работа, успешно завършване и изпощава тази солидарност, която ми дадете. Всеки от двата семинара предвижда и двама консултанти. По един на семинар, този семинар, нашият консултант е директора на парк Прила. Консултант имам нашата територия и парк Прила. Значи искам да стане ясно, че планината Рила е един национален парк. И този парк има дирекция и директор. Трети парк, директори. Очакваме госпожа Мими Прамадарова, директор на парк Прила. Пресим директорията на парк Прила с Мими Прамадарова. Утре на първа сесия да открие сесията на българското сдружение. Не съм на етапа ми парк, че да хапи поминентен семинар. И за сведение още нещо, нашият семинар води със себе си и лекар, ако някой има нужда. Семинар да отиде се един доктор, вашата информация, че който се нуждае от лекар. Пиеш по-информация, обичал съм до ние и каже лекар по-дивния експореш е лекарката. Може ли да помоли за помощ? Чу се там, ние ли съм дивния експореш? За утре всички имате програмата. Понеси ли сте да движи на един програмата? Разбрали сте кога е запуската и ви моля да бъдете много точни. Един се поръща на Джесини на Нора, където е Йени Касарец. За тази вечер ви благодаря и ви желая приятна почивка. Доктор Марти Брон, Витамина, къде е души на Бага? Има въпрос. А да видим какво ще каже брат ми. Гладен съм нещо. Добър ден и добре дошли на всички в Рила планина. Не казвам в парк Рила, защото в момента, където сте в местността срещени, е извън парк Рила. Искам най-напред да започна с това каква е ситуацията в България с защитените територии, именно работата на нашата страна по опазване на биологичното разнообразие, което е част и от вашия проект. Миналата година, през ноември месец, влезе в сила нов закон за защитените територии в страната, който хармонизира и има за цел да хармонизира нашето българско законодателство с европейското. И съответно всички категории защитени територии бяха при момента дори върви тяхната прекатегоризация и от 12 народни парка в страната до старото на законодателство, 3 са парковете в страната ни с национални, т.е. по втора категория в Международния съюз за защита на природата и другите 8 парка са пета категория природни паркове. И имам щастието, че вие можете да се запознаете в трите национални парка с най-големия, това е националния парк Рила. Парк Рила има площ около 108 000 хектара. Разполага се в териториално отношение на територията на 12 общини. Като ние сме на територията на община Якоруда. Другата е Берово, Костенец, Самоков. Катарево, Варна, Дупница, Рила, Благоевград, Симитли. Разлог и Белица. Това, което е най-характерно за парка е, че действително се оказват в него естествени екосистеми. А ти е добро, които с
различно разнообразие. Разнообразие на растителен животински свят. 38% са близко от планинските пасища. Трите причините имаме лова Альбине. Горите са естествен происход. Които имаме правие натурално. Като преобладаващите дървесни видове са но най-значителните съобщества са на белия бор, смърча. Вие можете да ги превеждате бял бор, смърч, бяла мура или не? Бяла бор, смърч. Бяла мура. Другото, което е много важно, и което го давам като много добър пример навсякъде. Значи едно усилено строителство и разрастването на туристическата инфраструктура в парка не води до печалба на местни. Ние да се включишам на вед парка, но на другата човек на чизмина. Винаги давам примера само по Либоневец. За съжаление, че е в моя район и в същото време с радост на територията на парка Банско и Шелегарни. Ще се включи на районите, нашето е на районите долу и творечите и Тронско. Смисъл такъв, изтегляйки Боговец като курортен център, тук е с неговите съоръжения. Местното население е в Самоков, в което живее, защото тук са настанени фирмите и големите. Ние си пътите и той на хората, които малка шепа хора, които са парите. Вие сте пътите. Местното население нищо не тече. Банско се спазява в точно в тази обратна насока. Поради задържането от дълги години на не се развие строителство мащабно на Шелегарника, и което няма да отиде в печалба на местното население. Банско идеално се разраства и с още по-добри темпове за бъдеще ще продължи развитието на туристическата активност. Отиват посетителите, туристите в парка и се връщат след това и ползват всички услуги, които предлага местното население. Услугите в хотелиерството, услугите в ресторанството, услугите в развитието на традициите и на занаятите, услугите, които са във всяко едно изискване към туристи. Тоест парите отиват там, местното население. Върху това много активно работиме, защото същия случай е Виктория и за Сенково, където вече няма посещение. Няма един хотел в Белица, който е нормално. Ще един полица, но Белица, Нука, аз е един хотел. А освен това, природните дадености, културните дадености, както на страната ни, така и на местното население, около парка е много тяло. Повече са и другите теми, че натюра поледнеш шумешно може. Занаятите местни дърводел, дърворезба. Традициите, които ги имаме в културното наследство, което ги поддържаме. Традициите в кулинарството, което това са нещата, които привличат външните хора. И в това съчетание, наслаждавайки се на една действително дива природа, е най-добро съчетание за привличането на хората и за печалба. Но както навсякъде, действително имаме проблеми. Важното е, че политиката на дирекцията и на правителството е една, да се работи в тази насока. Още различни политика и гъртови са да сайта. Запазвайки дивата природа, ние и започвайки да оправяме нашата инфраструктура, това ще даде печалба за бъдещето. Защото сега са по-малко парите, които ще се дадат
Слушайте, да не няма много факта. Но след това, ако загубим природа, трябва да се дадат много повече. Но често помасим пасоли, натурал да помасим акваранеш. И се радваме, че точно правителството ни работи в тази. Ето, има другото, че ще ги, че дори ако мама на тигариш проекти на единица. Имам много да ви приказвам, но по-скоро бих ви дала думата на вас, за да решаваме технология, да ме питате за неща, които ви интересуват. Защото по-добре е да говорим взаимно, да не се отърчавам. Всички разбираш, като да съм ваша. Тогава е земята неправителствена организация. С тема е за киото е към пак неправителствена организация към Американския университет, с националните също неправителствени организации, Дружество за защита на птиците, природен фонд, природа на заем, което сега съвместно с JEP проект и природа на заем, което ви казва, че цяло много дойдете в сряда, ще направим промоция на 101 филма, за видеофилма за видеоразнообразието, биоразнообразието, което ще имаме издадени каталог. Значи, чрез тези филми искаме да ги разпространим навсякъде. И сред, не само сред училищата, но и чрез централните и кабелните телевизии, които имаме. Повече да се говори за това, което имаме като даденост. Защото ние живеем сред тази даденост, се установява, че малко я познаваме. Сепсе не е логичен той, но на место, къде е пасурим на друга хора, но към римски ги са, ако вам римски ги са, ако вам въпрос? Да. Да, да, ми е Зоня Унион, Лидъл Мемблерът, за сега се познат Дъпане, Блоид, Шумаш Марин, Тиса. Сега се познате с Дълбина Парко, че пара шунга не е дотяма парка. Я не много, пара шунги се куша шиньонки. И са им познати тези. Това душу ме интереса от мен. Не я ти интересува. Че си какво това, да че това конкретиш, какво шачата и ние, как е работила вашето първотничество за една отвазване на хърмоповство. Много конкретиш, че това е не разбърваме, каква рамка е може на тяхе за спазването на мостта. За спазването на околната среда. Но възгледат и наша тяха с Михаме Мройди, вече че ще е много това рамка, но ще е рамка, че това е много и може да бъде. И с децата ще напреднем по-напред, за да може да изучаваме за база. По-трудно се работи с възрастни. Стига да допълнаваме метеоритура. Пробваме и друга форма на обучение. Форма да проводим и този деца. Не, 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 където ги обучаваме в посетителския център на Панич. Стигат и достойни на сега, както ви казвам, правим и видеотек.
Значи непрекъснато да имаме договорености с телевизии и така далеч, за да могат да се изпълняват и филми. Джаджит Голос Бухи си ни проведу за едно дяно щетро. Като една представителка от едно държавна организация, една държавна организация. Чпай бъдем за политика, ми писаваме политика щетро и чпай бъдем протести между урата. Каква е връзката между политиката на колоста и на самата държава и чпай за думи за политика, но това не няма политика, но няма за една. Какво не е нова местната дейност? За местната дейност на дирекцията с политиката и соре. Каква роля играе политиката на областта на Нагита в политиката на самата държава? Какво вие правите, за да се представите пред държавата? Така, добре, ще ви дам само един пример, как започнахме и как започнахме да се решим. Навсякъде, когато ни създадаха като районни инспекции, отговаряйки за парка, районни инспекции бяха преди две години. Издирвайки си всички партньори, всички заинтересовани, които имат отношение към парка. Целият екип на дирекцията, които бяхме малко хора тогава, 7-8 човека. Аз тръгнах по всички общини. Повода беше да представя инспекцията, да кажа, това ни е за лесовъдите, това ни е човека, който се занимава с фауната, човека, който се занимава с хората. Ние сме дошли при вас на един разговор, дайте да видим кой какви проблеми имат и как дирекцията ще работи общо заедно с вас и да можем да ги изчистваме нещата на време. Това е дигаме медицина, въпреки построя баш към медицина. Носех един филм с мене, при което след мен просихме да е филм да прожектирам. Аз им разказах за парка и на другия ден работна среща на всякъде ми казаха, че работа към един нетрадиционен начин. До сега държавна структура никога не се е представена по този начин. По същия начин сядам с всички партньори. Много работа трябва. Просто трябва много работа. Точно по този начин държавната политика, влизайки изпълнявайки, аз не мога да я не изпълнявам, аз съм държавен служител. Аз изпълнявам политиката на правителство. А я чува, че да настроя политика също. Но изпълнявайки тази политика, влизайки в най-различните партньорски отношения и взаимоотношения, ти постигаш нещо. Не се разочаровайте от това, което си ви давате като 100%, че искате нещо да направите. Това е за процеса да постигнете. От всички причините си, поради ни са причините. Пак е успех. Пак има по-успех. Защото с години този процент ще се увеличава. Какво причини да дорите? Не може да, пак ви казвам, с магическа пръчка изведнъж да променим съзнанието на това. И отношението към природа. Тебе я видяме натурално кошетио. Но много работа трябва. И трябва да се намират точно тези нетрадиционни методи и начин. Джелин Таман, като намира йодо. Какви ли реформи ми хрумуват? Може би и вие да бъдете на всяка реформа, както действие и нашите сигурно има център. Разпространението на съдовете, които са примерно на сектор. Знаете ли съдове? Значи те какво правят? Представят си материала, влизайки в семействата. Дамазан, тук е продолу материали не дори така бъен сенето дружме, осе... Знаете, дебрибуторските фирми как работят? Вечарваме. Това е парк. Е да бъдем бъдем бъдем. Да, прещават нещо.
Защо да не представим и както имам, нали, един такъв проект, искам? Нали, че сте рукавни проекти, ние обсъдно слушаме. Вие са семейство. Зато ще се бъде на фамилия, четири семейства. Зато бъде да казва фамилия, като бъдни и бъдни таки. На които четири семейства, най-елементарно нещо, ще ги разпрашат при на дете. Колкото, но трябва да бъдат обучени хората как да писат. Но търгове си. Да знаем, да знаем как да ни разговорят от този материал. Дойдете ми, дойдете ние на това материал. Ще ми разкажете за един маршрут, който е на страхотно впечатление на тази какво ли има. Да, ако не е екскурсионно жилие, ще шум... Ще ми кажа. Ще ми кажа. Айде следващи родители. Айде на... Сапо ни е да я разговориме. Да отидете да ви покажа. Ще ходи на Тргой на два ниска, да изжече по Тргой. Да, това Тргой. След това. Пак има на Тргой. Тези четири стъменства ще са вас, още четири тети приятели. До това до този начин. Да разбърна на Бургер. Ще да бъде интересно, да можем да ги препречем. Да, не, да ще ги пречем. Това е хоби. Ще е още хоби. Просто ви дам няколко пример. Иначе имам много такива. Те ще трябва да са жени, много чашно да си. Ако ви е интересно, могат да ви разказвам още, да става да мълча, че имате така въпрос за хоби. Текстилна индустрия. Микрива паланка ка индустрия текстиле. Да, има своя парбар, градилница. Има мъжки, да, ти е мутън ка ни интерпел, какво е джеросия е текстиле, бе? Реинспуш, да не работи в... Пур, да пишуем, да, джеросия за те, Во крива река? На Лубин крива. Во дължина от около 800 метра. На Нинджаци е претечен метраш. Сите риби се трудят. Тъжиста пещит десен. От флотацията на рудникът, за ово флотация. Изпиране, където се върши на родината. Изменението на родината. Терението на родината. Промиването на родината. Добре на... Хеча е приключение с уранието на ум. Къде що се користи цианид. Къде що се използва цианид. То е реагенс. Цианид. Като реактив цианида, където се използва. Когато се използва цианида, това е пак вид... Шура да си били измиени там да е. Те го използват, за да измият... Ага, но това е на публикарство, речи не е уранито. Ти не са уранито, продолят... Цианиди. Цианиди, уранито, не е пещо. Водолжи има около 5 км на низ реката. Не, но и джаци 5 км ще не е много. Нема жив сърце. Бука, аз съм не мой... Цианидът е реагенс, който ги може свързва хемиски обвързки и накрая излезе от пак чист, не сръча. Благодарите, че ми материализирам си ги едино. Не, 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 да изпитува и покажаме. А кой ги е да му кой ги дошло? Изпитуването са вършени от научните установи юж во Югославия. Ови анализи. Изпитувания са направени još во Југославија. За тоа на ми А о за готовија? Не е да ја да има некој подател от Вилика? Значи важно не е. Во Македонија свободен е проблем около 130 лечина. Но на тоа се насигурува на някои са някои са някои са някои са някои са някои са Во Македонија има три рубрика со флотација и јавлеште. Јавлеште е... Не, јавлеште е...
ние разъм, да се изпушна. Където се просто храмище, просто храмище. Рудникът е експлоатацията се събира. Днес съм започна е много незнатни фактически ни кои градови спадя да, сега там в Лосоговието и кои рудници са там, па за мен е добре, да не поясни. Не, ова има подобен материал и во национални екологични акционен план има внесени доста тия податки, што ви ги кажувам. Значи, то се институции, то е изпитано преко от държавни институции. Дорека овакви случаи и со овакви заболувания во Западна Македонија нема сигурно. Не съм слушал дали има ваков концентрира в обществото. Ай, тук ни интересува, че са по-фиксвани, по-правни, лично. А вие нема ли, во Запада Македония ги нема тежките метали? Овоци, гадни, натрий, шо ти знам, боя, мантан, антимон, тие ги нема. Имаме и други характеристични замърсявания, односто загадувания, например, на въздуха. На въздуха. Много в Лосоговския регион загадувания, замърсявания на въздуха, нема много. А ти е много така и нежива природа. Но да мим, че натурата боя на тюнията джала и от джала. Ето защо ние имаме нужда както от едната половина, не на така и от другата. А най-нейни много е супер вяра нашата детектива. Затова нека си представим, че всеки един от нас трябва да създаде дъска. Но нека вернатели не са трети светили, намерих грил линия. От съседната страна или от съседната група, която има нужда, черпи. Да се цели груп, то крио един имени груп, кетър ли цели канево, има нужда от условия и начин на живот. Цели канево, пър ни лъгушчо се е...
не го е приятел. Пожалуйста, ние в групи така не бъде подиши, в групи така не бъде подиши. Ех, ще умирам. Има ли някакви въпроси отново? Кама ни плюди, дойде пачат? А те, лепушата казвам кавшат? Ето, например, да. Мария ти е група животни. Животни имат нужда от разнения. Ами имат нужда от разнения. Да. Един вид ще направим една верига, която ще ни покаже дали може живота да продължи без едно тези звена. Това да бъдем ни милият родият, значи тръгоят Аму, да е Нико, той е той така родият. Представителите, които са седнали, няма да стават, а тази Антоуно, благодаря, те ще държат края на въженцето. А тази онлайн, който не е Мутай, останалите за тях, а значи имам вас тюре, те са парламентьори, а да, аз и вътрени си лой парламентариш, които ще отидат до отсрещния обект, отидат до тъжконите комедиани, ще попитат те вече за разрешение. Може ли, например, знаете, може ли да използваме природата, живата природа, растенията, древите? Ние, ако да продолите виното, аякон, вайн, осетуин, и ако имат нужда от храна, убиват представителя на живата природа, Венчо са така не бойко. Мини, това е Сузин Джелешнга, пошевам да губи и... Да, губи прокат, това е ръкот. И след това продължават към следващия участник в играта. Ебе, поставите на въждовете по това края. Thank you.
Трябва концепти на ЕУ и си фактори педагогика по фактори. Значи през тези 20 минути се опитаме да дадем някаква концепция за водата като, като важен фактор. Тогава един доста чинга в миите вече, един може да дадат, е всички знаят от както децата, така и възрастните, че водата е живот. Пау искает. Без вода няма живот. По проблеми е, че какви концепт дуят сяловат пак на фелси. Но проблема е, че точно това взема конкретист. Трябва да се изясни какво пак на слагоне да предисме. Какво е това по-конкретно, за да се избягва нали, нещо, което е нали, засягащо? Какъв доктор би бъдма вече не фядеш, когато той ме фактори по лъжи. Значи първо трябва да се разбере какво, но и да се не покажа какво точно се разбира пълеж, за това, че е биологичен фактор. Хеолога, еколог. Нали, разбирам, че всички вие сте нали, един, някой биолог, някой еколог. А ще част от доктортни фактори. Нали, знам, че вие имате някаква представа какво е, нали, какъв биологичен фактор. Това бъде това вече фяде, правда? Значи просто трябва да се направи едно като разбиране на самата дума. Не? Трябва да се разбере самата дума. А това е екологик, че от това фактор елемент и медисит? Биологичен фактор е всеки елемент на околността, който е небиологичен. И цели на ним момент цактуват активитети. На ним момент цактуват. Който в един определен момент или в една определена фаза на развитието на един организъм, влияе в него. В случая, на какъв сенс, уиешни фактор е предъжик поливален, шумдименционален. Водата е един фактор, който е много дименционен, много обширен. Уи, не се... Нисем и на оригина етъс, ако започнем, че водата е една е произхода на живота. И ще е диеп и етъс. Тя е като... Терен на тим линия. Значи това е като мястото, което точно се гради живота. Пикариш на минауи, лендът минерали, Башкон лен органика, за ни момент се актуал. Точно във водата се съединиха разни химически материали, се образуваха минерални материали, атмосферични или климатични. За ни момент се актуал. В един определен момент, Оната ми е дисуйол, в същата околността, живота започна да минава първите крачки. Той все пак нали се сияе в всички нейни си качества в околността. Не е параметра с теорията с количествени и качествени параметри. Що пишем на параметрат? Че бъдат изтални.
Между всички тези параметри, които казахме, ако ще наведете в бъйн елемент и фактор екологически. Но всеки един от тях си е отделен на биологически фактор. И варианти сме ние. Да, да. Горски феи и сапири. Топкава. Бягай от кадър. И направи цяла еко игра, вейце. Можеш да снимаш една реклама на тук на горското богатство на Трещеник. Виж с каква смола са покрити шишарките на това дърво. Възпроизводителността на дървото. Да. Това означава, че ето, това е нещо, което природата ти дава, за да лекуваш един куп заболявания, за да подобриш състоянието си. Хем да си в хармония, нали, с природата, да и се възхищаваш и също време да се лекуваш. Ще си чисто покривало трябва да направиш. Това не може да... Ще се завършила. Вижте, това са така природата. Да, да. Природата, освен храна, създава за човека и полезни растения, които могат да бъдат тревисти, могат да бъдат дървесни или хръстовидни и с тях човек да лекува всичко това, което е нанесъл като поражение върху собствения си организъм сам той. Защото и отравянето на организма и появата на болестите до някъде са свързани с дейността на човек. Природата дава полезни растения, но тя създава и отровни за човека растения. Т.е. те са полезни за природата, за нейното развитие и същевременно са отровни за човека. Като например канабиса, опиумния мак, тютюна. Едно магаре, ако изяде 1 кг тютюн, би могло да умре от спиране на дишането, тъй като се поразява центъра на дишане в мозъка, в неговия мозък. Ето защо към природата трябва да се отнасяме като към най-голямия си учител и същевременно най-искренния си учител. Тя никога не лъже, защитава човека, но той трябва да се учи от нея, а не да я унищожава. Всеки човек, който посегне на природата, съответно получава своето наказание. Когато той унищожи нещо, и това нещо, което е унищожено, се връща като обратно влияние върху човека. Българите са били много близко до природата. Те са се сливали с нея и нейните закони са били законите на прабългарите, на природата, на космоса. Те са казвали, че това, което човек помисли или направи тук на земята, отива на небето и след това се връща обратно върху него. И плаща този, който намери, дали самия човек или неговото поколение. Това е единството в космоса, единството в природата. Да. Едни от най-честите заболявания, които в момента може да се каже, че покосяват много хора в света, това са алергичните заболявания. А ето това нещо е лека, който предлага природата за лечение на алергичните заболявания, на тежки астматични пристъпи. Рецептите са много лесни, много... Толкова истинска, толкова страдала. Тя е моята. Тя
планетата. Тя е нашата! Моята, твоята, нашата, на всички ни, защото ни е закърмила, отгледала и хора направила. Тази земя толкова хубаво, с горите свои Балкани, гори и езера, със своите златни поля, тя е в мен, тя е в теб, тя е в нас. Реална и възхождаща, силна и мамеща, горда и непристъпна, като планински връх. Тази земя толкова страдала, палена, раздирана, към слънцето забързала. Тя е нашата малка, но героична България. Си земя, земя като една човешка длан, но по-голяма и не си ми нужна. Неизменният кръговрат на това непрестанно движение, наречено живот. А сега елате с нас, бъдете наши желани спътници в разходката ни из вековните гори, зелените поля и скалисти върхове, нашият приказан роден край. Говорим само за стопанската полза от нея.
Не, че не бива да използваме горите, но бяхме позабравили, че тъкмо те са основен природен фактор за поддържане на живота на Земята. Аз пък ще ви разкажа един друг случай. Наскоро в един участък се чака стара широколистна гора. Трябва да се поднови. Помолихме се качни да пожелят един прекрасен стар дъл. Не, наредбата гласява всичко. Домачняни, за колко години расте едно такова дърво, а те го повалиха. Се чака стария дъл. В гората всички дървета се услушваха и хиляди камбани звъняха при всеки удар на сакирата. Песента на Славия правеше тишината между ударите чуприва и стъпвена. Слънцето се бе заклечило в планите му. Чучуликите бяха бръзки и весели. После песента продължи. Дървета обушаха и гнездата на чучуликите останаха разрушени, а старият дъб тръгна към хората. По-късно, когато видях, че зарасяват само зло, изпитах двойно увлечение. Нима хората може да замести широколистната смесена гора? Къде е тежката дума на специалистите? Боли ме за такива неща. Нека творим нова земена, но разумно, за да има красота и сега, и утре, и винаги. Знаете ли какво приятно чувство се изпитва при зарасяване? Когато пръста приема своя дар, когато прегръдките ти шушни и стък на бъдещите дни, спазите ли великодушни, добри купица на сърни, и пъпката, която тръпне, като детенци с плани, ще издетиме недостъпни, като небесни сини. И пак ще зашумят забрави, и в някой близък майски ден ще зареве сред тях забрава, красавица, рога тебе. И пак ще им отича песен, а слънцето през плана ще пести. И пак на тротен спот небесен, оре от гордо ще вети. Боже ми, тази птица кръжи и на Боте в баладата. Тя, дълголетната птица, на живота ти кратък човек. Животът Животът на един човек наистина е кратък, но ние не трябва да ни изглеждаме за нас, защото както човечеството, така и природата ще съществуват винаги. Затова наш дълг е да оставим наистина спокойния не пустиня, а обогатена земя. Да, така е. Когато страшително може да сте просто изчезващите видове. Чуйте някои глупости. Хората страшна човек, да не става причина за безвъзвратното изчезване на страшващия дълг. Тура! Изнесли днешното говедо, далечно минало да се няма целият континент, включително и България. Резултатът това е смутително напълване, този вид е изчезнал окончателно. Донякога рисът също е включително разпространение в България. Макар да звучи невероятно, и днес ми се знае, че по време на римското владичество на Балканския полуостров е имало богове. Казваното от сега с още по-голяма сила се отнася за растителността. От появата се до сега човек е унищожил близо 2/3 от световните гори, а голяма част от обезнесените площи се превръщат в пустини. Много видове растения се унищожават при разработване на находища на полезни изкопаеми, на кариери за строителен материал, при разграване на ниви за селското стопанство и пресушаване на плата. Но какво може да направи природата без нас хората? Нейните механизми за саморегулация са толкова силно засегнати, че единствената надежда с този тревожен космически век е ние да се умеем да запазим кръвната си връзка с природата, защото прекъсването ще бъде най-голямото нещастие за нас. И аз мисля така, и ако някакъв звездите ме повика, като малкия принц на разходка, нека почака за малко екипаж на звездния кораб. Тръпче трева ще взема със себе си. Не за спомен, не за разнежване, а като количка, която ще намеря своя земен корен. Докъде ли да стигне човек в своето развитие, колкото изменения да настъпи в живота му, толкова си остане робство на природата. А нима можеш да не се грижиш и да не обичаш майка си. Затова се издават закони, затова много видове месечни са обявени за защитени. Затова дори в Конституцията на България е записано, че защитата и опазването на природата и природните богатства е дълг на всеки гражданин. Thank you.
приятели, да продължаваме, защото ни чака дълъг път.
Thank you.
четвърта трябва да се случи. Четвърти, осми, девети, десети. На ортологите другите държави с клас ли? Демонстрация на бранена бил. Той е преподавател от Иранския университет на ужасистия позиция. Защо? Защото Наполеон е бил заточен на остров Света Елена, който е бил много зелен и тропикал. Главният герой на филма. Мари! Три, три, фор, файв, сикс, движи се, движи се, движи се! Девет. Десет. Дванадесет. Тринадесет. Петнадесет. Сега обясни каква е? Манатарк. Ядлива? Ядлива. Много вкусна. Двойник? Не. Екстра качество. Същата. Ядлива. Ай, да, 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 да
Здравейте, приятели! Намираме се на височина 2200 метра надморска, местността Трещеник, заедно с наши приятели от Македония и Албания. Това е водача на групата от Перла, клуб Перла Тирана, Клея Малики, и аз я моля да сподели и нейните впечатления от нашия международен семинар и въобще впечатления от природата в България.